Аз не ям сладко, но пак имам инсулинова резистентност. Това го чувам често. А истината е, че в много случаи проблемът изобщо не е в захарта. Много хора спазват основните правила и въпреки всичко инсулина им остава висок, дори години наред. И сега ще поговорим защо се случва това. С вас е Павлина Павлова, инструктор по здравословно и лечебно хранене, анти-ейдж експерт и практик. В този канал споделям професионален, личен опит и научно обосновани знания, които са ми помогнали да се чувствам по-добре в своето тяло и да имам по-добро здраве. Ако това резонира с вас, може да се абонирате за канала ми и да се включвате в разговора с уважение. Когато говорим за инсулинова резистентност, обикновено разговорът се свежда до тестени изделия, сладко и обездвижване. И да, тези неща имат голямо значение. Но това е само част от картината. Инсулиновата резистентност е състояние, при което клетките започват да реагират по-слабо на инсулина. И организма е принуден да произвежда все повече инсулин, за да може да се справи с нивата на кръвната захар. И така се създава състояние на хронично висок инсулин, което може да продължи с години. И в изследванията виждаме висок инсулин, а нормална кръвна захар. Обездвижването наистина е много важен фактор. Липсата на мускулна активност намалява способността на мускулите да усвояват глюкозата. И това влошава инсулиновата чувствителност. Но има нещо много важно. Има хора, които са физически активни, хранят се сравнително правилно и въпреки всичко инсулина им остава висок. Причината често е по-дълбока и е свързана с хроничното нискостепенно възпаление. Това не е като остро възпаление с болка и температура. Това е постоянно тихо натоварване на организма, което директно блокира инсулиновите рецептори. Този механизъм е добре описан в научната литература. И тук стигаме до ролята на преработените и ултрапреработените храни. Когато говоря за преработени храни и инсулинова резистентност, нямам предвид просто сладкиши, сладкарски изделия. Говоря за неща, които много хора консумират ежедневно и ги считат за правилни. Например, това са колбасите, различни шунки с различни пълнители, готови бургери, кюфтета, готови сосове, кетчупи, майонези, маринати, дресинги, както и много фитнес и здравословни продукти, протеинови барове, беззахарни десерти и готови шейкове. Въпросът не е просто дали тези храни съдържат захар. Проблемът е, че те съдържат комбинация от хранителни добавки, емулгатори, изкуствени подсладители и технологично преработени мазнини, които влияят директно върху възпалението и чревната среда. Все повече научни изследвания показват, че някои широко използвани емулгатори, които се съдържат в различни сосове, млечни десерти и готови храни, могат да променят чревния микробиом и да увеличат чревната пропускливост. А това позволява на възпалителни молекули да навлизат в кръвта и да поддържат хронично възпаление. Възпалението е пряк механизъм за развитие и поддържане на инсулинова резистентност, независимо дали човек яде захар или не. И затова не е изненадващо, че много диетични, беззахарни или фитнес продукти не само, че не помагат, а понякога могат и да влошат състоянието инсулинова резистентност. Няма да ви изненадам, че много изследвания показват, че изкуствени подсладители като сукралоза, аспартам и някои други, които често са използвани в безалкохолни напитки, протеинови продукти и подсладители за кафе, могат да нарушат глюкозния толеранс чрез ефекта си върху чревния микробиом, без да повишават директно кръвната захар. И друг много важен момент, който много хора не знаят. Гликемичният индекс не е равен на инсулиновия отговор. Има храни, които не вдигат рязко захарта,
но предизвикват сами по себе си силно отделяне на протеин. На инсулин. И това са, например, прясното мляко и суроватъчния протеин. Казвам специално за тях, защото много хора, аз познавам много хора, които за по-лесно закусват с протеинов шейк, смятайки, че това е здравословно. Само че това поддържа хронично високи нива на инсулин. Искам да подчертая, че при здрави, активно трениращи хора този ефект не е проблем, но при хора с метаболитни нарушения, инсулинова резистентност, наистина това е проблем. Какъв е практическия извод? Той е следния. Ако искате реално да подобрите инсулиновата чувствителност, не е достатъчно просто да спрете захарта и тестеното и да повишите физическата си активност. Много важно е да се намали степента на преработка на храните. Колкото по-кратък и разбираем е списъкът с съставки, който съдържа един продукт, толкова по-щадящо е за метаболизма. Реалната минимално обработена храна, като месо, ама не колбаси, яйца, риба, зеленчуци, бобови, ядки, семена, минимално обработени бавни въглехидрати. Всичко това натоварва организма по съвсем различен начин от готовите продукти, дори когато калориите са сходни. Контролирани научни изследвания показват, че хора, които консумират ултрапреработена храна, по принцип приемат повече калории, но имат и по-високи нива на инсулин и трупат повече мазнини в сравнение с хора, които се хранят с минимално обработена храна при равни условия. И затова, ако трябва да обобщя, ще кажа, че инсулиновата резистентност е сигнал, че тялото е подложено на комбинация от фактори – обездвижване, хронично възпаление, хормонален стрес и силно преработена храна. Ако това, което ви казах, ви звучи логично и полезно, в този канал ще говоря точно за такива теми. Инсулинова резистентност, хормони, хранене без крайности и може би и други полезни теми. Абонирайте се, за да продължим заедно.